всъщност. Ми потвърдени сигнали, които последствие не се потвърждават. Като това са сигнали, например, за бомбени заплахи от училищата. Каква част от подалите злонамерени сигнали обаче са заловени и достатъчно високи ли са санкциите за нарушителите? Как да се постигне възпиращ ефект? Към момента те се подават и на дирекциите на полиции, които издирват лицата и след това към тях се подават привеждани в съответната отговорност, която законът